Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Случайно откриваме Веселин Маринов, обичания певец в Карлово. Господин Маринов, добре дошъл в този град. Какво правите тук? На път към София. Искам една среща с вашия градоначалник, да си поговорим, да видя един проект, който ми се иска да осъществим през есента. И в общи линии да се опитам да се чувствам нужен и потребен в това ненужно за музиката и културата време. Много тъжно звучите, ненужно за музиката и културата време. Какво правихте вие по време на пандемията? Тя все още продължава. Търся някакъв път, по който да може да оцеля аз и екипа ми. Имам 15 човека на работа, балет, оркестър, техници. Някои вече ме напуснаха. Опитвам се да бъда оптимист, но това, което се случва в момента, не ми дава мисъл да бъда такъв. Все още се лутам, след като 39 години съм правил едно, единствено, да се усъвършенствам. Там, където смятам, че Господ ме е дарил да нося радост на хората и съм много щастлив с това, което правя. На този етап все още не мога да намеря алтернатива на чрез моя глас да стигна до реализация и оцеляване в тези времена. Но за сега се ограничавам с едни желания за фестивали нови, които да реализирам в цялата страна. Кога смятате да реализирате тези фестивали? Всичко е зависимост и различно във всеки един град на България. Затова не искам да говоря за нищо конкретно, преди да съм се срещнал с хората, ръководството на града. Говорите за нещо като национално турне, когато, разбира се, обстановката позволява. Значи, нека да не говорим за нещо конкретно. Добре, да ви попитам, казахте, че сигурно не само вие и вашите колеги сте в така отчаяно състояние, но вие възползвахте ли се от мерките, които държавата предлага за културните дейци? Ми подали сме документи, за сега още не са ни дали отговор за одобрение или неодобрение. Кандидатстваме по тази програма за от 10 до 3000 лева. Надявам се, че ще ни одобрят. Но тя няма да промени, кой знае, перспективата, която не е много светла. Господин Маринов, не мога да не ви попитам, появиха се информации, че вие ще сте част от партията на господин Цветанов. Това така ли е? Можете ли да го потвърдите? Не, не е вярно. Няма нищо общо. Никога през годините не съм показвал, че имам партийна принадлежност. Едно приятелство с Цветанов буди всякакви спекулации, които са много характерни за такива сайтове, които никой не знае откъде и как. Лошото е, че всички ги прихващат, търсят новина и после върви се обяснява, че нямаш сестра. Благодаря ви. Успех ви желаем и наистина дано културата да започне възход нагоре. Много така умерен оптимист съм в случая. Много се бях запалил, че всичко се променя. Много покани дойдоха за юли, за август. Празници на градове, юбилеи. Лятното ми турне все още не съм отказал концертите по морето. Но това всичко, което се случва в момента и липсата на всякаква светла перспективност, ми се струва, че дано, само както казвате вие, да се ограничим с думата дано.